Нека фестивалът бъде празничен и успешен. Откривам 26-то издание на Международния фестивал на любителските комедийни театри Пантомима и Сатира. Велко Кънев, Тополовград, 2023-та. Вече сега! Пожелавам да прекарате едни чудесни 7 дни на фестивала, да се насладите на творчеството, на таланта, на артистите, които ще участват и, както казах, фестивалът да пребъде. Благодаря ви!
Нека да се множат още повече със старите, които идват. Да избояват таланта, да ни радват и да ни казват, че истинският театър си заслужава. А за политическия ще се грижим всички и той да става по-добър. На добър час на фестивала! Аплодисменты.